А, вие ли сте, бе? Елате с мене. Елате да видите колко са сладки моите кученца. Много са сладки. Чакай, че си взема едничко. Ела ще мене, мой красив прасьо. Ето, вижте го малко. Чакай, че ви рече от... Това е Чейс. Това е нашето единствено мъжко куче след Светата Тройка. Вижте го колко е садък. Много и сядък. Той много обича са катери, да ближи. И той е единственият от групата, който лае, by the way. Ето, кажи здрасти, Чейс. Ето, Чейс, кажи здрасти. Здравейте, хора, аз съм Даниел. И днеска наблюдавате поредното видео от поредицата. 10 дена, където качваме видеа. Както виждате, този път го продължаваме отново с влог. Надявам се да е по-дълъг от последния, който имах на първото си видео. Понеже съм втора смяна с нашия обичан Кирчо и нашия много добър приятел и водещ Емо, който може да посетите в подкаст канала ни, за да се видите с него, ако не сте го виждали в наши видеа. Ма то трябва да го има в някои от видеята ни. Освен да я покажа стаята, нищо, че е малко разхвърлена, ама код такова. Така, влизаме и това е моята стая. Ето ми го телевизора, дават някакви там турски сериали, тук ми е PlayStation-а, който не съм го пипал от каменната ера, ма баща ми играе FIFA на него, така че тук е точно. Тук имаме рафтове пълни с глупости, а в тия шкафове има още повече глупости. Той ми е касичката на Спайдермен, в нея си пазя моите големи пари. Тук имам боксови ръкавици, които не ги използвам още, защото не са ми направили боксовата круша, но ще я направят. И в бъдеще може да снимам нещо там. Тук е гейминг сетъпа ми, по принцип той бюро беше и там, обаче разместихме малко, за да може да има място за елхата, пък всичко е свързано в стаята ми просто. Да, може да е малко разтурено, но не го гледайте това. Тук ми клавиатурата, мишката и ето къде снимах като цяло хеби с видеото. Това е моя много як геймърски стол. Чакай. Геймърски стол, просто погледнете колко е готин. Това е моето голямо яке, с което хода до училище, а това е на сестра ми количката. И там къщата и нейната кухня също. Да, имаме доста играчки от сестра ми. Тук имаме цяла турба пълна с нейни играчки и слушалки, които не работят, защото тя ги развали. Та цяло това е повечето от стаята ми. Ето едно 360. Тук може да видим, имам някакви меченца, ракла, с която държа одеялата. Тук снимки с семейството ми. Ето тук, като съм бил мъничък. Не знам защо съм позирал така, нямам никаква идея. Тук имам медал за трето място на волейбол, който направил. Отбора ни не беше много силен. Тук ми е програмата за училище. Той ще го гледате в сряда, обаче аз го снимам деня преди това, така че днес имам вторник часове. Като by the way ще правя тест по икономика, затова и в момента уча. Ей тук малко. И там ако заблядате тратката, в момента уж опитвам да уча. Не знам какво ще науча, ама се надявам да стане нещо. Аз нали ще ви апдейтвам като свърши теста. Тук ми и кухнята. Чакайте да покажа и банята. Не, банята няма смисъл, чакай. Пусти. Имаме и второ куче, Арчи, т.е. бащата, понеже това дед ви показах е майката. Ето го Арчи. Той самотен, отвънка, без любов, без живот, без кой да си играе, заключен в двора. В принцип не е заключен, ама не му се излиза без тайра. Мъж под чехал. И така цяло, това беше от къщата ми като цяло. Ще се видим после. By the way, това е банята ми. Ето, работи си. И това е. Някой се опитва да избяга. Защо опитваш да избягаш? Тайра. Какво правиш? Как си? Ясно. Тайра. Какво правиш тук? Дай ми ръка. Дай ми ръка. И така, хора, вече тръгнахме за училище. Тук сега си вървя по пътя, ще отнеме време. Гледам и Кирчо ми звъни. Тъй, че сега ще спра за малко видеото. Сега, бай, отивам да говоря с Кирчо. Почти стигнахме. Тук сега имам още малко път. Сега не знам как се нарича тая улица. Не мога да кажа много, но виждам
Балкана и тъй. Ай, ще се върна с малко. Така, ето го Кирчо. По-цараницата ти отвора. Ще ме иде. Сега отиваме. Малко закъсняваме за теста, ама няма нищо, нали, Киро? Да. Айде. The things that I never would Ето know. го Кирчо. Treat me like what's easy. Don't get me dirty. Нашия водещ Емил Германов. Емо! Хайди, здрасти! Treat me like what's easy. Да ви е харесало, ако е харесало, моля цъкнете лайка, се абонирате и не забравяйте да гледате следващото видео след мене на Кирчо утре. Бай-бай!